Районът на Плиска е обитаван повече от хилядолетие преди новата ера, по време на Крито-Микенската цивилизация, Троя и Средното египетско царство. За това свидетелстват находки от спасителни разкопки в град Плиска. Открито е жилище от късната бронзова епоха и пещ, загряваща речни камъни. Според учените това доказва, че животът в града е започнал много по-рано от считаното досега. За римското присъствие не е ясно, защото като градивен материал за своите строежи, българите пренасят много мрамор от античния град Делтум или днешна Девня. Тук също имаме една от най-големите изненади въобще на ранно-средновековната археология в България. Това е една находка в яма, която е служила като основа за голяма дървена колона от трибуната. И на дъното на тази яма е било заровено малка дървена кутийка, в която има съкровище от стъклени пулове. Те са големи колкото пулчета за табла. Направени са от двойни пластини стъкло и между двете пластини е гравирана и са гравирани и апликирани златни човешки фигури, които са известни от римската епоха, но в средновековието няма такива. Известните от късноримската епоха подобни стъкълца много често с религиозен сюжет, изображенията. Те са използвани като вставки, т.е. били са апликирани към стъклени съдове. Да кажем, едно пулче на дъното на стъклена чаша. При нас изображенията са езически. Мъжете са облечени с малко източни костюми, нещо като шалвари с кафтани, държат ръцете си дигнати и с дланите си държат ластари от лозници. Това, което сме установили е, че може би една част от стъклото, което е натриево, суровината за него произхожда от Египет, където е известно, че от Римската империя още са най-големите находища на кварцов пясък, който се е топял за производството на стъкло.